Трябва да наложат забрана за хазартни игри, не може това да стане рязко на момента, а полека като първо. Парите на хазартни зависимите избрали този път да си профукват парите на хазарт. Тези пари не в джобовете на малцина хора, а при данъкоплатците или направо за заплати на бабите и дядовците, които гледат нашите деца по селата. Също и за строежи на къщи, за всеки, който иска да живее в къща с овощна градинка. Тези избрали натуралния живот или по цял ден играе на игри, на тези от материалното управлявани от ей. Ай главното да припомним, че за да заслужи живот с игри, интернет и късометражни клипчета трябва да е работил 20 години като строеш на къщи или учи за доктор. Ще има проверки за състоянието на къщите, личната хигиена и здравословното състояние. Понеже тези избрали този живот развиват заседнал живот и лоша хигиена, задължително ще имат пробег тичане на ден, за да може да поддържат физическа активност. Всички къщи да се оборудвани с помещения за браун газ, генератори да се отопляваме с него и да се лекуваме, като в начало ще има какво да се гори. Постепенно магазините ще затворят, ще останат само складове, доставки по домовите, да има сграда в двора на къщата за направата на ормус от вода и сол, да се поливат ормец, овощни дървета и зеленчуци и ядливи цветя и билки. Така размера на плодовете и зеленчуците ще са 3 пъти по-големина. Да се лекуваме с ормус, да го направим на твърд кристал и да строи левитационни апарати. Това знание е безплатно, всичко, което искаш да учиш, ще е безплатно. В момента свободно се предлага знание, да си направиш генератор за безплатен ток. Има скици, има всичко. Трябва да строим генераторите на Стефан Маринов и да ги раздадем на българите за бас пари. Ние сме били в основата на знанието, ние българите, и винаги ще бъде така. Това трябва да се учи в училищата от сега, как да оцеляват сред земята, а не да им налагат материална зависимост и да ги е страх от природата и да се страхуват да спят на къмпинг под звездите. Детска градина по 5 деца, докато не навърши 30 години после. Имаш избор да продължиш да учиш за материалния живот или да започнеш знанието за култивиране на продукти от природата, да мек натурален живот. За 20 години ще работи за знание, а не знание за да работи един ден. Работи със знание или знание за работа. Запомни сега!